душмани, стигани, завиждайте, душмани, душмани, стигани, блокирайте, душмани, душмани, стигани, завиждайте, душмани, душмани, стигани, блокирайте. Е, дай ми, брат ми, дай ми, дай ми калашника от Мерцедеса, добре, от багажника. Е, дай ми, брат ми, дай ми, дай ми калашника от Мерцедеса, от багажника. Айде, майстро! Лазар специално. Все за мене чувам само да говорите, аман душмани, не били писна ме. Все за мене чувам само да говорите, не били писна само да завиждате. Искате да имате парите ми, искате да карате колите ми, искате да живеете живота ми, да се живи здрави, ще ме гледат настрани. Е, дай ми, брат ми, дай ми, дай ми калашника от Мерцедеса, от Аудито, от багажника. Е, дай ми, брат ми, бе, дай ми, дай ми калашника, дай ми, Маряне, калашника от Аудито. Яша! Яша, брат ми!